аз съм GTA, това е моя втори клип на Rayman Origins. Днес ще снимам с сестра ми, така че да започваме. Кажи нещо, како? Како? Кажи нещо. Албай, не ме удря. Следващия клип. Ела. Да. Там да... аз. Това ли? И ти ли умря? Да. О, не, връщане от начало. Е малко по-бързо. Нека малко да побързам. Браво. Да ви кажа, че утре заминавам на море, така че не очаквайте клипове. Може би ще кача влог, може би. Тук няма... долу на количка. Мамка му! Ела. Няма какво да взема, защото аз поръчах да я взема. Бързо. Искам си животчето. Аз съм мъртва. Знам. Чакай. О, Боже. Аз нищо не виждам. Ела тук. Изчакай сега, изчакай. Давай. Ела. Вратите вече сме ги открили. За жалост. И както защо влезе добре? Нека ви покажем как сме ги минали. Изчакай спокойно. Спокойно отново. Мене да е. Не сме вече сме в края на нивото, остана само още една врата и минаваме нивото. Изчакай, бе, горе ми ще парички. Много работа. Аз вече това не събрах много пари. Мамка му, чакай! Ти да... Ето, че сестра ми е доста зле на Реймън. Ти си зле. Фасвам с гипс.
нищо. Иначе по принцип съм си много добра. Айде да. Атака не отвазя. И минахме нивото. Съжалявам за пръста преди малко. Клипчето стана почти 6 минути. И това беше всичко за този епизод. Абонирайте се за мен и довиждане!